Здравейте! Вие сте в Аймони и в светът на Мони. Сигурно се чудите какво е това. Да, това са моите дънки на блузата ми. Вижте. Яко, нали? Добре. За начало съм ви подготвила една песен на Ариана Гранде. So one last time I need to be the one who takes you home. One more time I promise after that I'll let you go. Сигурно много ви е харесала. Аз ще стоя, ще се излежавам, докато пия моето кафе. Така, това е специално за всички мои приятели, които гледат това клипче. И за днес съм ви подготвила специална изненада. Добре, първо вижте моето молитче. То е вълшебно. Штракваше с пръчицата и хъп, появи заострилка. Видяхте ли? Това беше магията на моливите. Така, ако знаете, днес с някои хора по моя квартал правихме маратони, различни. Първо правихме маратон на песни в The Voice, там, песните. След това правихме колезден маратон с велосипеди. Карахме на екстремна рампа в парка. След това правихме музикален маратон. Аз свирих на пиано, както знаете, свирих на китара и пиано и пея. И ще правим киномаратон. Помолих ги да изчакат, докато аз правя Аймони. Така. Бам! Добре! Сега ще ви изплета безкрайната нишка. О! Стана не безкрайна. Просто кръв. Кръв по тялото ми. Аз кървя. Чакайте. От чата ми изпада кръв. Ха-ха. Това беше номерът на деня. Сега ще ви изиграя една сцена на тинейджърски роман. Ще играя момиче и момче. Сега съм момичето. Сега съм момчето. Сега съм момичето. Здравей. Сега съм момчето. Здравей. Така се целуваме. Добре. Това беше една сцена на тинейджърски роман. Това филмите на мен много ми харесва. Не, всъщност аз си го измислих току-що. Сега ще ви покажа как доста дълго се срещвам тази опашка. Тя е опашката на Рапунцел. Аз съм красивата Рапунцел. И сега бъдете и следващия път в Аймони, докато аз си измервам дънките. О, пай сме прекалено къси. Бъдете и другия път Аймони и помолете. Бъдете приятели.